Хора, това е втори епизод от Майнкрафт оцеляването ни и днеска мисля да си направя дома, моята къща, за да има къде да живея. И така, нека първо да отидем. Нека отидем да нацепим малко дърво. Чакайте само. Намалих звука да не се чува много, защото е малко дразнещо звукът от дървото, когато чупа. За да не ви занимавам, мисля да се върна, когато нацепа достатъчно дърво за моята къща. Мисля, че толкова дърво ще ни стигне. И нека почваме да строим къщата. Да е високо 4 блока, а правим широка да е 6, но 2, 3, 4, 5, 6. Тук слагаме. Така. Да е такова, да е дълга 8 блока, 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тук правим така. Трябва да щупим малко храстала. Сега да ни е широка, отново 6 блока борим и строим 4 блока. Височина. Сега правим дръвцо на планкове. И почваме да стоим. Сега каштурката ни се получава добре. Тук ще е входа. Нека направим така. Нека направим обаче тук е така едно блокче. Едно блокче. Да си имаме къщичка с хубави прозорци. Правим така. Сега последната стена от къщата. Така. И това беше последната стена от къщата. Сега отиваме да направим врати, за да ги сложим. Опа, грешка. Сега правим врати. Чакайте малко. Сега така. Направихме вратите. Имаме сега да направим брадва, за да копаем по-бързо дървото. И отиваме да намерим пясък. Хора, връщаме се при къщичката ни, след като изкопахме малко пясък.
Първо да убием третата овца. И отиваме на крафтинг тейбъл. Забравил съм си печката на миналото ни място, така че сега ще отида да копкам камък. Изкопахме камък и сега ще си направим печка. Слагаме кол, слагаме санда да се пече. През това време ние ще правим покривът и подът. По-скоро само подът. Нека копаем подът. Да копаем. И нека слагаме планковете на мястото. За това. Да си правя. Сега подът ни е готов. Нека вземем това. Да го направим на пейн гласове. И да ги сложим. Кемпиш на едно место. Крей се сега. Така, сложихме стъклото ни. И сега ще направя покрива. Става нощ и е време за леглото. Отиваме да спим. Нека завършим покрива на нашата къща. Аз обик да чувака. Ти си ги отключил вече.
много супер. Тия могат да дадат играч. Тия звездичките могат да дадат играч. Присъедини се в клуба ми, бе. Включи ми се телефон. Това не мога да се... Трябва да си 700. Я дай за тебе тук. Пише, сега ако спечели нач, получаваш така звездичка. Която може да даде легендарка. Сега, щом ти си бот, значи ще получиш си играч. Още на първия си. Може би. Аз съм в Меси. Ако сега ти даде Мики, значи ще ти е играч. Да, за сега това е добре. Има един брат, остави ми го това на мен, остави ми го на мен. Мисля да се върна, когато направя покрива. И хора, готова ни е покрива. Готов ни е покрива, ето я къщата вътре. Нека само осветим 100 човек. И да сложим нещата ни вътре. Нека да ги сложим вътре. Ето тук. И хора. И хора, мисля тук да приключвам клипа, защото вече много не ми се играе и клипът стана малко дълги. Затова ще го приключвам и лайквайте, споделяйте на приятели и се абонирайте. Чао!